Аз се повтарям, в момента отворя все пак списанието. Значи, преди 10 години в България имаше още по-големи абсурди, отколкото има сега. Значи текстът ми е публикуван ето това списание. Момент. Ще ми сипеш ли малко уиски? В смисъл, ти по принцип ми струва, както ме представи, че малко ме сваляш. Съжалявам, няма да се отвори днеска парашута, но все пак уиски, ако ми сипеш, мога по-нататък да стане нещо. Има шанс. Не микрофона. Микрофона, ако ще ми го подадеш по-късно. Не, аз искам да Не приемам оправдание. Когато става дума за интимни неща, няма оправдание. Сипи ми уиски. Заповядай, задръж микрофона. Не, защото така или иначе, и сега, сега ти Значи виж микрофон, аз не съм. Значи аз съм в неравноправно положение. В момента не дай да... Ти го обвини и аз се опитвам да се рекуперирам по някакъв начин. Мерси. Ето. Смисъл, тя ли ме сваля? Не. Аз предпочитам ти да ме сваля. Не, аз имам мрежа от... Мрежа от проститутки, знам, лечи ми. Не, виж това, да. Лечи ми, да, благодаря. Не, няма. Твоето време свърши. Браво. Така, значи, по принцип текстът е за един социолог Норбърт Елиас. Някой от вас знае ли кой е този социолог? Не. Никой не знае. Значи той е някакъв авторитет в социологията. По принцип аз още тогава много не си падах по евреите и заподозрях, че Елиас всъщност е Илайас. Нали, с което той ми стана още по-несимпатичен. Но реално той се оказа, че е някакъв авторитет. По принцип имаше една асистентка в университета, която по принцип доста ме кефеше. И аз почнах да се правя на интересен. Все пак тогава бях 10 години по-млад и имах някакви шансове. По принцип тя клъвна и каза, че моите възгледи за Елиас, който аз наричах Илайас, са интересни. И каза, напишете едно есе да си споделите мнението за въпросния Елиас. Аз казах Илайас. Тя каза, ние все още го наричаме Елиас, напишете си едно есе и аз написах следното, нали, заради което за по-тъпите казвам, бях изключен след това от университета за вербална агресия. Значи есето се казва обяснителна бележка или теория на познанието. Само тук ще стане малко по-скучно, тъй като ще трябва да чета текст. Според мен, нали, тук всички, които четяха, ви ставаше скучно в момента, който почнаха да четат. За съжаление, аз съм същата война и аз ще трябва да чета нещо. И така, какви мисли мога да имам аз собствено по отношение на Елиас или на когото и да било друг? Елиас и Елиас. Който пак ще твърди, че разбира от Елиас. Елиас разбира от Елиас и никой друг не може да разбере Елиас, както и който и да било друг. Елиас си изпрял кошницата, излъгал тапаците, задоволил си потребностите и си отишъл на онзи свят. Поживо, поздраво. На кого изобщо може да му пука за Елиас? Когато разни тапаци говорят за Елиас, всъщност нямат предвид Елиас, ами собствената си тъпотия. Кой изобщо може да проумее какво е искал да каже Елиас сред безсмислените домоплетеници и ялови абстракции? Ако е математика, да е математика и да се занимават с нея математиците, за да намерят безполовата математическа истина и така нататък. Обаче, ако ще е ту математика, ту нещо друго, не стъпвайте отгоре, защото ще пропаднете в лайната. Някакъв си там пишел за някакви си общества, които нито са съществували, нито ще съществуват. И всичко е банално, тягостно, банално. Баналността е математическия критерий в тия лайна. Дайте ни баналността и ние ще построим цялата система, без преди това сме си врели късогледите очи в нея. Рационализмът съществува и да, то е баналността. Всякакви аналогии, анализи и сравнения в текста са толкова тъпи, че никой уважаващ себе си човек не би се занимавал с тях. Интуицията крещи за това и само онези, чиято интуиция не крещи, ще се рови със сериозен патос и с букука. Така е то, само тъпаците са сериозни. Обективната истина и всъщност какво по дяволите е това, защото някакъв си някъде си, някога си, сигурно когато хората са били високи не повече от метър и половина, та този или онзи все тая, воден от стремежа да се задоволи, създава нещо или нищо все тая. В момент трябва да се обърна страницата. Виждам, че ми отличава малко, но по принцип, когато четат текстове винаги е така. Значи е изъгъл тъпаците или хората изобщо все тая. Пояснение. Един на име Елиас създава интелектуален продукт за по-тъпите от него. Баламосва ги обаче защо пък не. Борба за оцеляване. Така той си набави онова, от което природата го е лишила. Пито платено. Тълпата получава духовна чекира, пък Елиас свършва с последните, за да премине към позитивното мислене. Така интелектуалецът, този мил съмишленик, си набавя храни, медикаменти, путки, златни кенефи и така нататък.
Всеки продава това, което има, за това, което няма. Така е било и по негово време, изкушавам се да кажа по време оно. А след като добрият стар реален Елиас умира в мир и слиза при дявола, нещата коренно се променят. Договорът става неравностоен. Елиас го ядат червеите, Елиас го бучат с вилите, Елиас пищи и поема мощните дяволски тласъци, а хората какво правят? Хората продължават да онанират на трупа му. Хората са не само педофили, а и некрофили, че и по-лошо, но терминът ми обяга. Но минават и тези времена. Настава велико спокойствие. Елиас се превръща в това, за което Милия толкова е жадувал приживе. Сега хората го възнаграждават, превръщат го в чиста абстракция, нещо в себе си. Честито! Днес за Елиас трябва да се говори като за така наречения Елиас или за Елиас в кавички. Хората живеят номинално, но все още живеят. Трябват им номинални теорики, трябват им научни думички. Ето го богатството на вековната култура. Грабете и интерпретирайте с помощта на професионални интерпретатори, подпомагани на своя ред от професионални тълкователи, подпомагани на своя ред от професионални шизофреници, параноизи, чекиджи, педераси и така нататък. Елиас, това е нещо удобно. Можем да седнем в него, да му се наделем, не боли толкова. Може да го напълним с каквото пожелаем съдържание, да му придадем каквото поискаме форма и така нататък. Но понеже сме посредствени и празни и така нататък, каквото и да правим и да струваме, все си оставяме в нищото. А от това и целта и така нататък. Всъщност, за да си представим нищото, представящото за нещо, трябва да въведем феномена на силиконовите души. Де-факто това са горепосочените тапаци, но в съвременна опаковка за масово, за хипермасово потребление. Силиконовата душа се страхува от абсолютно всичко, но това все още не представлява силиконова душа. За силиконовата душа е характерна абсолютната автоматизация и роботизация на човешката индивидуалност. Силиконовата душа върши всичко, което по принцип върши един витален човек, че дори и повече, но при силиконовата душа животът, този неуловим дъх отдавна е изчезнал. Силиконовите души са живи автоматизирани трупове. Например, силиконовите души ходят по купони за предпочитане грандиозни, съвкупляват се, дори правят свирки, сътворяват монографии за Елиас, което е също като свирките и какво? Какво пита? Пак си остават силиконови души, пък дори без силиконови цици и силиконови чепове. Те не са нито лоши, нито добри. Всъщност те не са нито посредствени, нито оригинални. Те са силиконови души. Говорят без да знаят защо говорят, ебът се без да знаят защо се ебът, смучат го без да знаят защо го смучат, произнасят думичката Елиас без да знаят защо произнасят думичката Елиас. Те са някакви говорещи идиоти, болни животни или зле програмирани машини. Освободени от страха чрез автоматизма, измислен от някакъв полутапак, полудъртак, нереализиран ник, тези силиконови души са попаднали в ничията земя. Там, където няма нито щастие, нито нещастие. Има едно нищо, едно изобилие от война, пъстра гама от елиесчета, всякакъв вид, цвят, гъстота, гама и така нататък. Волята е свободна, който иска да избира, но ще избира все война. Няма регулировчици, както твърди Елиас, няма нищо. Има само война и всички сме в войната на топичко, на сигурно, така е то и какво остава. Тук ще сложа един цитат от У.Б. Йейтс. Отхранихме сърцето с фантазии и клетото стана така жестоко, повече смисъл има враждата от любовта ни. Така казва Елиас и вероятно наистина това е така, а бедният Илайас все още се опитва да произвежда регулировчици, любов и така нататък. Момент има още малко. Не, на мен ми стана досадно, това се много пъти, но за съжаление. Едмънд Бърк, този прозорлив малумник, пише, че хората се ръководят от две неща. Стремеж към самосъхранение и стремеж към общуване. Днес живеем в съвсем различно време и бедният Бърк ще отива при останалите кретенясали старци. Прекрасни времена настанаха. Имаме такива заместители, че ни трябва нито самосъхранение, нито общуване. Баба и дядо ми казаха, че по тяхно време неврозите при мъжете се лекували с един здрав бой, а при жените с едно здраво ебане. Сега бий ги, чукай ги и какво? Ще си щупиш умруците, ще си щупиш една работа в неорганичната материя. Няма майтап. А иначе Елиас е писал неща, за които можем да си отваряме устите и да бъваме глупости още 1000 години. Така е то, така е било, така ще бъде, освен ако не слезе отново Христос да покаже среден пръст на всичката тази мръсотия и този път окончателно. Мерси за вниманието. Мерси за вниманието. Както каза лицето... Елиас. Лицето Илайас. Да.
стил вече измермели, се говоря